Кажи, кажи, викам. Кола? Що? Айде, ела да видим дали съм военно. Путка майна. Майка ти говори. Да го тура на майка ти да видиш кой го... Кой е брат ми, бе, да го дам в устата ти. Що е, башкар? Къв брат е, пак? Кое да ти дам, бе, хуя? Кой да мъцне, бе, да го дам, да ти го мъцнат? Кога аз говоря? Кога аз говоря? Ще те в лапито кръстъл. Къв брат, бе, духач, къв брат? А? Кой брат, бе, убитак? Аз съм фантатикса. Какво да знаеш? Аре, нали си много надъхан, ме, башкар? Аре, нали ще ме биеш, ко? Айде. Ела сам. Ела да ти го дам в газа. Аре, затваряй, палатио. Кой филм гледа пак? Ще те бъв сателита кръстъв.